Никой не говори за тази част от партито. Много е хубаво да имаш гости и да ги почерпиш, но след това някой трябва да почисти. Дали има култура, в която гостите остават след гостито и помагат за чистенето, трябва да знам. Паля една свеж за настроение и гравам Ехо Експерт. Искам да ми кажете, това женска черта ли е или е някакво наследено мислене. Смятам, че ако не почистя аз, няма да бъде почистено на 100% и така, както трябва. Между другото, само с една капчица искам да видите каква пяна става. Винаги предпочитам да си давам малко повече зоров вечер, да почистя абсолютно всичко, за да може сутрин, когато започна деня, всичко да е чисто и деня ми да започне с другите ангажименти. А този мазен тиган бях на ръба да го оставя за утре, но не, слагам Ехо Експерт, моят таен кос. Има и някаква закономерност, че мъжете след като готвят оставят всичко хаос, а жените се почистват. Така ли според вас? Вдъхновена от Ехо Гел с лимон, реших да направя още един нестандартен букет. Предният беше с моркови, този с лимони. Не знам защо това ми носи огромен допамин да видя кухнята преди и след. Аз и Норд се потрудихме много, гасим свеща, лампата и отиваме да спим.